You probably think this world is a dream come true, but you're wrong. Се лансни от своя релкриш. Нова формула, без самоя, покрива белите
Трудно е да убедиш класиката. Тяхното шоу беше прекъснато от почупване на вратата. Трябва да ми помогнете. Беше Престън Лапрут, собственик на най-скъпия престижен хотел за животни в града. Хотел, бизнесът е зле. След и става все по-зле. Имаше серия от... Ти кажи. Добре, но ми пасат на дума. Напоследък гостите на хотела стават черно на все по-чести опили. Там дневни крадеци на виждата. И бъдете сигурни, че ще ви възнаградя щедро. Джери прегледа графика им. Наймът за месеца. Изглежда, че ще могат да се отгледат по-рано за крадеца и решиха да отидат по 3 крити, като Битова в хотел. Здравейте, госпожо Тунелс. Как сте в тази прекрасна вечер? Ладно, изтощена. Сяка и сяка, гитарите на магазините. Донесете и бутилки сметана, малко мясна риба и поведе и тази съпитала чака, която ви да ги носи. Край, добре да беше. Принтичко, дьорно, хлябко, чеколката беше много добра. Сметана е, нали? Това е вече. Лапата беше по-ясна, отколкото си представяте. Чуйте глада си, за да ви уволня. Просто ми донесете прясната риба. Не може ли човек да си лега спокойно върху прясна мърга без никой да му мушка с вилица? Назад, госпожо! Влизте, това си чайдери. Момчета, сега е вашият шанс. Ето е да ви кажа, че поставите се рибачец. Някой се редва да ти кажа, че съм много добър фехтовач. Не, тук няма откраднати диаманти, тя не е виновна. Забрани, отивам в басейн. Някой блъскаше бутванеца на регистратурата. Това беше една богата двойка котки и бяха облечени по последна мода. Аз и госпожата искаме стаи. Искаме най-добрата. Да, чухте я. Слушайте, вчера ми получава това, което иска. Като тази диамантена огърлица. Аз я купих. Беше истинска находка, наистина. О, непременно се. Вярвам, че ще се чувствате най-добре в нашия апартамент горе. Че Рок ще ви покаже, а Томас ще ви носи багажа. Тези скандалчини бяха взели всичко без мигната. Това го беше казал друг. Дръж се, приятел. Тези дебели котки сигурно дават предпочиш. Не, това определено са много диаманти. Ей! Лопите от моите диаманти. Много лесно се надраспат, да знаете. Ей, богатяще, от кога истинските диаманти се чупят като стъкла? Добре, не признавам. Фалшиви са. Не мога да си позволя истински диамант. Отивам си от дома. Но стига да е скъпа. Този буч не беше ангел, но не беше и крадец. Трябва да е някой, който е имал достъп до всичките стаи. Някой, който знае къде всички си държат ценностите. Някой, който... Ей, шефе, някой става нуждали се от доставка. Не, добре, само ми кажи. Аз ще чакам тук да ми дадеш сигнал, нали? Добре, шефе, ето ме. Отивам да обслужвам стаята едни от най-богатите ни гости. Рум сервис. И да видиш, тук няма никого. Сега е моя шанс. Сега мога да си открадна. Момчетата имаха план и го спазваха. Беше време да пуснат страна. Един пръстен с диамант струва много пари. Готово. Всичко е на сигурно място в сейфа. По-добре да кажа на господин Лопро. И сега какво? Няма смисъл да се изхвърля тази храна.
пазарчик. Чи се сбогуваме? С Богом, старче,